За да платите чрез кредитна карта са необходими няколко неща. Трябва да сте избрали курс, в който да участвате. Да имате сметка с кредитна карта. След това нещата са лесни като детска игра. Трябва да сте си избрали курс, в който да участвате. Кликнете върху Buy Now. Ще бъдете пренасочени на страницата за плащане чрез кредитна карта. Тук можете да видите цената и броят курсове, за които искате да заплатите. Те може да са повече от един, ако например правите подарък на любим човек или приятел. Ако нямате регистрация в PayPal, кликнете на бутона Create a PayPal Account. Тук ще можете да създадете собствена сметка в PayPal. Попълнете данните на кредитната ви карта. След това персонална информация и натиснете Continue. Честито! Вече имате акаунт в PayPal. Ще бъдете пренасочени на страницата за плащане чрез PayPal. След това въведете вашето потребителско име в PayPal, т.е. вашият имейл. След това въведете вашата парола. Когато сте вътре, ще бъдете помолени да попълните подробностите от вашата кредитна карта. Номер, дата на валидност, код за сигурност на гърба на картата. Кликнете върху Save and Continue. Честито! Вече сте записани за курс. Ще получите фактура на вашият имейл или вашият акаунт в PayPal. Ако желаете да учите безплатно, моля разгледайте презентацията Стъпки за записване. Там ще научите как можете да получите парите си обратно.